Здравейте, скъпи приятели! Сега нещо видео ще правим заек. Отиваме в кухнята. Така. Почваме. Окей. Чакай. Толкова трудно да вадиш заек. Да, много. Не. Чакай. Не, мани та малка дъска, вземи тази голяма. Това е кръв. Боги колко Как да кръв. го измиеме? Как ще го измия, добре? Дай ми голямата дъска, моля те. Чакай се. Знам. Спокойно. Ето. Ето тук, да. Това са вътрешности. Ще ги запечем и това. Бъди се. Така, вземи още веднъж. Добре. Трябва да се направим. А прота си извиня. Не пипай нищо. Това го изхвърля. Да, не. За какво ти е това? Да, извадих всичко. Да, фли от това. Ева махам. Виж това. Крехко зайче. По-скоро май даже ще се взема с обемането на вземчестите с зайка. Ама ти си да е? Не. Резни му главата са. Главата да му резна. Ще потече кръв, казвам. Няма да я. Тя е застинала тази чудо. Сега я. Тук врата къде той тук, е тук. Дай. Не си играй така, натиска. Врата. Не си. Дръпни на сам главата. Дай сега режи. Виж. По-скоро силно. Ще ощупиш главата. Ми ще щупне, няма как. Май, това е гусарско. Едни остри кокали. Ето сега ще ощупи главата. Не. Дей, че ще остане нещо на зайка. Къде... Нещо като от зайка. Ще ви гледам за... Ти му щупи главата! Ти му щупи Трябва главата. да се изрежат. Не пипай! Ако искаш аз да го разпособя. Да бе, да ти да го разпособиш. Окей. Чико вече приключи. Чико вече приключи с главата. Главата си остава тук. Разкостена. Първо да махнем Първо да махнем татък.
Някой не даде остра нож. Моля ви се. Това е по-добре. С него ще се работа. Чакай. Знаеш как се обработва? Не е така, бе, човек. Не! Ще удреш ръката. Що? На много дребни го режеш. Вземи сега с ножа го срежи. Не с това. Ето. Готово. Трябваше от тук да го изрежем. Аз препочвам от кръчетата и тогава към... Те си изваждат цялата плешка. Както и да е. Добре. Не с това. Остане по-лесно да ги... Аз да... Май да не си удариш ръката само. Ни спокойно, бе. Добре, обърни го така да ти е по-удобно са от тази страна да бъде. Ето така го изрежи. Чакай, не спри. Аре, моля те. Не с брадвата. Това се реже първо. Зарежи с ножа. Да, просто нощичко. Тук бе, тук режи. По-нагоре вече. Режи се по лекото. А то това вече, знаеш как се чупи даже. Ето. Той има тук е такова, дето се движи. Това не е нужно с това. Виж. Тук е. Първо започнем от тук са. Виж. Пръкам да пита ли? Ето къде ще почна. Чакай. Ето почна към дупито. Може ли да почне към дупито или не? Чакай. Може, всичко може. Пускай се. Сега тук ще започне. Ето тук. Кой ще кажеш? Това цялото ли? На цялото. Това режи, първо си режи с това и тогава. И ще го цепна. Аз мислех и там да го разфасувам. Чукай сега с тук, с нещо отгоре. Да ти дам един чук. Да, чук. Искаш ли? Да, дай ми. Чукай се. Дай го. Даже плоското удари. Сега го доизрежи с ножа. Кожата. Опа, яви са. Видя ли? Аз мислех да ги разделиме двата бута, но... Добре. Ти почти да ги разделяш. Аз ще разфашуваме това тук. На такива парчета, да. Да. Ти там си мисля с кайер със свой дупето, аз докато. В момента ми е много трудно, така че хващам, пак хващам чука и в момента трябва цели. Отри! Аз съм буздограшак и цепки. Цак. Режеме ги. Опа. Буч. Ето, виж това как е. Как е. Това ще е цяло. Ти как го резна тук. Така. Сега ще резнем тук. Цак. И сега трябва да се чука. Така ме по-лесно. Слагаме тук да ги мием. Да. Ето. Стой. Чакай, че ме гледаш. С плоското удар. Гледай да е между пресни, да? Ето, слагай. Така. Започваме тук. Почваме с най-трудната част. Тук. Големият тигъл няма. Да, аз ще ги, съм просто трябва да ги измия. Мамка му. Първо трябва да ги измием, да. Това е готово. Добре,
Сега, как да Ау! нарежем Ау! Победимо ли, Трием се изкачи на първо място. как да Милите нарежем? мами на Моли официално са творческа група на годината. Нали? Кукурика, кукурика. Математическо мъчение прилива. Косъци. Така да ги оставим. Така. Не, така най-друго. Защото те ще се разтаковат и станат около нас. Те само краищата ще ги. Добре. Защо се усмихвате така? Кто изписа сусовката? Ето. Я гледай. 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 Добре. Отивам да ги мия. Отивай. Само отивам да ги мия с телефон. Ще го Спокойно няма. Така. Сега ще сме в банята. И сега трябва да миеме месото. Месото се мие доста лесно. Ама, ако има нещо кърваво, трябва да се, как да кажа, трябва да се изчисти по някакъв начин. Сега ще го измием. А хората ги е страх от това видео или просто искат да гледат това видео, нека просто да скипнат това видео и да не го гледат. Моля ви се. Почваме с миенето. Първо ще почнем с главата. Главата има доста различни работи. Почваме сега да го мием. Доста гадничко, а? Не го гледайте това видео. Които иска да правят заека, нека да го гледат. Батерията вече почна да ми изтича. Мамка му. Добре, може би ще си взема зарядното, така че аз ще скипна. Така се взема това. Ето измихна главата, най-трудната част. Спирам. Включвам и ще продължа. Това ли на жилище, имах работа още със самото ми стъпване там. Доста добре ми се получиха нещата още със самото ми отиване. И аз съм научен да работя, примерно, и не ми беше трудно. Научен да работиш. Работих в град Осмот, наблизо до Саутхемптън е града. Някой ще ми каже какво е това тук. То се Какво е намира това? най-долната част на Англия, в Езика ли? Това не е белите друго. най-богатите райони, които са доста скъпи. Честно ли? То се е. Са доста хубави, красиви. Всичко се... Доста така богат район, красив. Като постъпих в първите месеци, беше малко по-трудно, не от финансова гледна точка, тип адаптация, но след това като влязох в час, така да го кажа, доста добре, без да си правя сметка за какво пазар мога да се ограничавам по някакъв начин. Всеки месец ми оставаха доста добра сума пари, които наистина в България може би трябва да се работи няколко месеца за тях. Имаш ли възможност да се развиваш професионално и да останеш? Имах възможност, можех да се закупя вуз, да се насоча в тази сфера, после пък в течение на годините се изкарах книжки за професионален шофьор и видях и сметнах, че няма смисъл да разнасям пратки при положение, че имам умения доста други, които могат да работя с тях по-лесно и да изкарам повече пари. И така след това се качих на кара камион. В Англия имах идея да се закупувам личен Yes. собствена такава фирма, да се отворя за транспорт в Аз ги Англия, измивам. но
капа на килима с тези работи, какво да правим? Какво правиш на килим? И жертвам се за пилене. Но там не усещах, че е моето място, където да създавам семейство и да се чувствам. Аз се чувствах добре, спокойно, но развитието ми по някакъв начин стигаш до някъде. Може да продължиш, но трябва да си зададеш сметка дали би било редно да платя тази цена, да остана, да се измести цяло семейство там, нали говоря, деца, жена. При положение, че цял живот се занимавам с земеделие и животновъдство, сметна го като загуба на време и реших, че трябва да се прибера в България. Не е много ютубър. А? Не е много ютубър. Как набра смелост да купиш билетите за България? Сак. Не трябваше никаква смелост, аз просто съм такъв човек, който се казва днеска. И така и направих. Нали, подготвих се от работа да видя сама на всичко да ми е нали, нормално как трябва да бъде. И така и стана. Живяхме Тя ги в започваме. Брюксел. Първоначално в бащата къща. Казва бащината къща, което значи, че сте се оправили с баща ти. Как всъщност направихте крачката един към друг и то не само в селото, но и в работата? Крачката трябваше така доста години може би да минат, докато успеем да... Реално никой не се е карал с някой. Ние се говорихме по телефона на така и аз виждам просто, че ще имат нужда от мен. Аз го виждам, когато говоря с него, имаме доста животни, доста работа, която трябва да... Измиха всичките, цялото пиле. Какво пиле, бе? Това е заед. Да, бе, да, с зайка. По-крехко. Бомбастично. На какво те научи брат Ангел и мигрант? Сега трябва да се пустуша и да почна да си пустушавам зайка. Виждам, че хората живеят по съвсем друг начин от нашия, който Някой да изми едно, защото ще ми трябва ножа. мнението на хората. Те просто искат право да Какво ще ми трябва ножа? да живеят нормално и пълноценно. Това е ножа, кой не? Ще ми трябва този нож малко. Това видях, нали, които ми Така, впечатление. почваме да Всички хора там работят. Машината там по някакъв начин е слаба. подсушаваме и взимаме това. При нас всичко е наобратно. Само винаги да говорим, Сак. да познавам някого, за да мога да свърша дадена работа, която там ще извърша за Дай го, сега ще ми трябва. минути по телефона. Много по-лесно става всичко. Тоест тази уреденост, тази финансова сигурност, по-лесното Така. случване на нещата, не можаха да Добре, заменят Жара, справиш се перфектно. и да компенсират. Опа! Казва, че няма нищо да компенсира точно тези неща. В семейството, нали, аз това се казва, че тази цена няма да се плащам и не искам да плащам. И не се не плащам, заради това съм се върнал. Съм създал се. Брате е така в екипата с училището. Ще няма да има брате. На нещо береш от училището. Вярно ми по-надгърни от твоя страна. Намерих около 100 броя биволи, които са се Там сгоре ще гледаме но било. имаме доста голяма успеваемост с телената, успяхме да ги задържим, да не се разболяваме, да ги направим повече бройки. Реално в момента има на ясла около 70 телета, които не пият мляко, а вече са на ясла, които се хранят с храна. Имам около 48 телета, които сучат мляко в момента. Което мисля, че е добър успех и вече имаме червени Абердин Ангъс, малки телета, които са бъдещи в нашата фирма, както искаме да развиваме. Имаме около 100 бивола. Оправям се трудно, макар че имам някакъв колектив, който сме събрали в момента хора. Те са около 6 човека сме с мен, които реално без тези 6 човека в момента, ако нещо стане да ги няма, ставам невъзможно да ги гледам. И заради това съм предприел мерки тип пасечно отглеждане на животните и цяло искам да ги гледам. По поляните, които са имаме в нашото село, които са голямата част от тях са наши. Хартията скоро вече свършва. Тя не е косата, като бе. Сега трябва да ги вкусим. Да. Мил, сега какво съм направила, какво ще кажеш? Почваме с главата, мамка ми.
Мраза глави просто да ми е просто да... Мраза глави да... Бортове, гледай коста, това е кръв. Окей. За остава си... Отшите, обаче те сега ще ги сложа двойничко те. Двойничко ще ги сложа. който се казва Милена на баща ми реално. Е кръстен. Скоро го закупихме го и изцяло искаме да сменим млекодайните животни. Гледай коста. Защото е А това какво ще го правим това нещо? Това тук. Това ще го сложиме. Дай го. Не, аз ще го сложа, то ще се спече това нещо хубаво. Сега ще го взема. Да, но после нека да сме. Гледай, виж. Защото иначе къде отделно го взема? Това значи колко... Да видите, приятели, какво съм направил до сега. Ето. Това съм направил. Много. Така. Почваме с... Така почваме. Я пони какво съм направил? Браво, нали? Бил сега виж. Остана готина ли? Ами аз там за такова за подсушаване и за биене, и за разане на храна. И за правене неща. Това нещо трябва да се измие. Измий това. Ще ми трябва това. Ще измисли това, ако обичаш. Измий това, ако обичаш. Така. Сега. Сега ще изчакам малко да се изсъхнат. После с хартийките мокрите ще ги отсуша и ще ги оставя на тавата. И после почвам с подправките, соев сос ще сложа. Соев сос. Не конча. Соев сос. Сложим соев сос. Подправки. И ако не подправки първо за месо и за нещо. Е така ще ги поръста и ще ги сложим в някъде. Те ги сложим. Това. Ей там горе. Спокойно. Стой, пипай, не пипай. Така. Тата валиска ми взема. Та малко е шматка. Имаш да много. Не, тата, вътак, това. Сега нека седи за капак да не се прошепи. Да. Да, ние пият и нещо друго да му сложим подправката. Така. Дай сега слагам тавата. Това пиле. Не, чакайте. Сега. Първо, това нещо, чакай. Не бързи. Трябва да се махне хартията, да се овкуси и да се запечата. Така ли? Що? Защото подправките ще изберат. Добре. Тогава. Мил си специалист по запечатване. Покажи му как. Еми на толкова, Антонин. Аз подправки няма ли да стане? Ще стане, после ще сложим. Ще сложим и подправки, всичко. Сега само ми кажете как да реже картофя. Ако искаш режи картофя. Не, аз... Това не е добре. Мил ти да владееш. Дай ми тавата. Дай ми нож. Така ли? Това време. На две. Така. Да. Така. Да. Има процент. Как ми? Големи. Ще го нарежа още един. Това е голям. Малко ще се сложи, малко ще.
Какво? Не, слагай като ги запечатваме, защото ще изгори кратката. Много знаеш ти. И така ли? И да, така. Но такива. Мощна комбинация от американска боровинка, сладна пръчица и витамин D. Само 2 хапчета дневно. Бърз ефект още на първия ден. И ще правиш само каквото си искаш. 99 от 100 жени го препоръчват. Всеки знае. Оригинал помага. Мастер на мента, белин, евкалипто, латула, иригани, розмарин, салвия, лайка, върбинка, невен и още букет. От натурални билкови масла. Лукцета. Винаги от полза. О, не. Големия на това. Много е долу на такива. Да, присълци. Но сега ще готва, не. Добре. Благодаря също с подсушаването. Тогава ще включим котона. Защото ако пише котона, това ще се изгори хартията. Моля ви се, концентрация. Концентрация. Започна, когато аз бях млада. Сериала още имаме стар снак с по-буковката. Това е най-дългата игра на света. А още имаме Star Snacks. Видя ли? Това беше най-дългото ухажване. Целунаха се чак самия край. Стар, за забавление, което продължава по-дълго. Всичко останало. Наслади се на безкрайно връщане с Стар. И се притова над новото начало с смартфон от пролетната ни селекция за 400 лева отстъпка. Споделяй емоциите си с неограничени минути и мегабайти и покажи на какво си способен. Започни пролетта без ограничения с нов 5G смартфон с до 400 лева отстъпка с план Unlimited от А1. Присъедини се към най-бързата мобилна мрежа в България. Само поискай А1. Харесваш, обичаш, обожаваш маратонки? Shopsektor.com е точният избор. Очакват те нови пролетни модели с до минус 40% от Shopsektor.com. Папа, упс. Ето вече това близки. Не. Мамка му. Това е факт. Увредената коса губи кератин. Новият фрукти Сексуал Дентичерейзър с възстановяващ кератинов комплекс и масло Марулър компенсира загубения кератин и прониква дълбоко в кожната мъжа. 50% по-малко увреждане. Пускай. Фрукти Сексуал Дентичерейзър.
става тук? Това да го мие ли? Не. За какво ти е това? О, аз малко ще ги... Не. Малко. Мая тахрите как се залепва върху пилето. При върху зайка. Гледай коста тук, гледай. Я погледни. Гледай коста. Я внимавайте, трябва да ги извадиме хубаво. Чакай. А ти ги извади. Дай. Има друга да така ми дай. Сега. О, ти сега отвори това ли? Това е сърце, нали? Какво е? Черно. Мале, как смърди това черно. Така. Малко. Слагаме ли олио върху тигана? Чакай да дойде да сложим. Махи ръцете, махни. Да си издържаш ти и семейството ти с тези животни. Може, но доскоро имахме голям проблем с мандра. В България така доста голяма, която не ни беше плащала млякото от около 8 месеца. Ние без тези финанси, които да дойдат всеки месец, ние нямаха търси за публично центрирани бумаги, за да ни производство на мляко реално. И там се получи един голям проблем с това неплащане на това мляко и заради това бях ги намалил до 20 животни ги дояхме крави, които са минимален брой от 200. Слагаме олио. Маймичко. Но сега благодаря на мандра, която е доста добре работим за момента с нея. Нямаме никакви проблеми. В момента развивам, така да го кажа, млякото да го дигна отново, за да мога да получавам приходи всеки месец. Защото преди няколко месеца реално ни се наложи да тегнем кредит, за да може да си покриваме разходи, които не са никак правилни за животни. Имаме делове и земеделие, което не е включено в въобще отглеждане на дадени Опс, малко е. за изхранване на животни. Виж колко олио служих. Малко повече, ама нищо. Поне на 26 години отглеждаш животни и то не малко животни. От кого се учиш и от кого така намираш вдъхновение да се развиваш, защото новите фермери, младите фермери, които снимаме, винаги сте с една крачка напред, като че ли от към технологии и развитие в сектора. Особено са любознатели, където доста Самай съм готов с това. Аз май съм готов. днешно време. Специално, че да гледам разлика, виждам хора на капо Пусна края, малко много арти страни. тук. Дори наскоро бях Пусна малко свет. Да. България при наш колега, който се занимава Както е сме с олиото, пускам. като моята история. Аз виждам, че просто Ето, пуснах котона вече. Ма, къде е Милс? Пуснах котона. Милс? видях това нещо в тях и сега ще първа и да къде си? В тя си легна. се развием, нали, да сме по-стабилни финансово, но да няма толкова трудности като физическа работа, технология. Може би това е крачката напред и може би бъдеш Първо ще сложим това да се изпечат големите. независим от хората. Или първо малките. Първо големите. Мисля, че ще станат и вярвам, че ще станат. Първо големите, както казвам. Пари, ще сложиш хартия. Система, в която да сме независими, Изми го, която ще бъде много и много. функционирана много скоро върху нашия отбор. След това имам Първо да има хартия. с който да посявам там, където не мога да вляза с трактор. Искам да хвърля такива семената, които са и самите животни, като стъпват в първата почва, те ще се засеят. Нека малко в него. Колко ли съм сложил? И само представям Милс, сега ще ти помага само. Не, тя не помага. Тя само... Тя само ще гледа. така бързо Нещо, ако имаш нужда, Пази се. после до кога ще ги... Пази се, че ми трябва... Че пак да... Седиме, не стоиш право, гледай го. единствено и само Че в машините да и не, мащабите ама трябва то колкото как, по-голямо, толкова по-бързо става всичко. Абе, топло, по няколко минути. Много повече време отнема Да, и бе, не свободно, сега ще го гледам. работата, която чака. Отивай, лягай. Милс, отивай, лягай. Тук махна. Стига. Търтите махна. Да, махнах. Ще. На тях по-лесно ли има? Значи сега какво правим, Милс? Аз като Зачакване, след което ги нарежеме в тарата. Олио, да поръсваме с
Пер слънчене и сол, месец, ще му сложим Дани мисля, че е бил ферма, защото която е като е запечатано, точно до пътя, то е крехко месо. Добре. Добре. Също така е То направено в тази държава, че той реално няма Първо ще започнем от тези големите. нужните на кинометри, за да може да ги спасе. Така са се направили комасациите. Една се правят Олиото достатъчно ли? Не, май е малко. той самата му ферма Аз капнах доста. и всичко около него се... И аз. На него е много по-лесно към държавата, която му осигурява най-малко това, че се е заменил на дадените ниви. Може още малко. Мисля, че това Много малко. много улеснява нещата. Аз ще накажа да си помощите. Да не загледат. Всъщност, ти като каза, че животновъдството Слушай малко повече, слушай малко. сектори Малко повече, малко те малко така малко не знам. Малко позволите. Тук Амите то се случва с плосовете и с картофите. Аз доста скърт скачи. Рязахме всичко, виж. Образно практика. За време. Не, тук, не, тук. Тук. Виж, що не лете ябло? Аз мога да това голям. Няма да го ядеш, никой не те кара. Милс, това май вече прегра май. Като гледам. Това май вече прегра като гледам. Я виж. млад човек, който независимо от проблемите Да, мисля. се занимава с Добре, слагам, значи слагам. Чакай сега. Я вземи. Сега това слагам, нали? Аз страхвам се да се ощипа. Не си играй, виж сега. Пускай го, Стой, пусни. Държи другото, дай да напълним. Тук ще няколко. Слагай. Аз ще ги гледам. Дай още да се. Чакай! Главата го се. После ги. Дай се. Проблема ли? Не слагай, дай да не. Чакай малко. Аз съм сърпак. Не ги люби това. Той за да не ми пръща. Кара да си, не си играйте. Чакай, бе. После ги сложим. Тук Това пръска за толкова. Милс, искам помощ. Моля те. Помагай и го бързо. Край. Аз това ще не тук. Май да. Ама дай си. Дай си има. Мало това е сега. Май кама, о!
Dale. Dale, dale. Cinco, tres. Ahí no te escucho. Ya no te entiendo. Ya. Tatiana, Tatiana. What he said. Escucha. Ya, Что вы? Ладно.
Не там! Що? Не там е! Телефона, бе. Не там е! Чакай. Нека да изтина. Сега ще го сложим. Дай го. С другото. Дръж. Дайте да приготвим. Чакай, не го дигай така, защото ще се изсипа. Чакай, не. Не дай. Спокойно, бе. Сега. Какво правим? Аз си сложих слушалките. Е, с други трак. А? Сифа. Като и трябваше първо като... Сифа. Малко да трябва да се сложи. Да, трябва да се сложи. Да. Може малко бяло. Ей, тут пак ти трябва да сложи. Да. Това е морковите. През 94-та по-малка хвана. Бях тежко ударен по главата от лягушка. Целият бях в кръв. Тичах на място в продължение на 10 минути и знаете ли, можех да бъда убит, ако не намеря подслон. Но отново продължавам. Това е едно от най-тежките бягания, които съм правил. Ще сега сложи малко. Сега дай сол, черен пипер. А кое е най-голямото постижение, като те бягаш? Стига. Дай малко. Чакай, През които не съм спирал да бягам. Беше миналия 31 декември. Имаше 4 комисари, 1 кмет. Получих 4 награди. Пази се. Ще мога да тичам всеки ден в продължение на толкова много години. Но знаете ли, Айде, че когато сте последователен в нещо и сте добър човек, ще се случват добри неща. Това е тук на черен. Няма ли? Тук малко има. Нямам желание да си тръгна. Живея на Саудия. Имам чувството, че съм пред цял време. Трябва да направя процедурата за бъдътния много. Мисля как това може да се Сега малко олио трябва да сложим. Къде е олио? Отгоре в поръцете. И отзад трябва да сложим. Пипай! Чакай да се малко отгоре. Не пипай. Сега не Я не сконтролирал да не сложи много олио. Преносен смисъл. Пък ще стига, пък ще го разбърква. Цяла една чашка с водичка. винаги се опитвам да избягам. В момента имам голям натиск. Опитвам се да взема в квартирата, в която живея. Така че когато изляза да бягам, Искам да